Аз с телефона си. Обещавам. Намерих една фактура и малко в мене в жапка. Ай, добре, ай. Кога ще имаш това? Кажи на нещо да... Айде така да разтовари и отвори го тарго ще стовари. Айде. Рейса се слетя, старцът ще тръгва. Доли и по-стъп. Какво? О, турбиняк? Ще му прави тя старт. Айде с рейса, кой ще... Punto GT. Аз се приберем малко навътре сега. Добре, това турбо не върви, бас. Това леко е човек. Thank you.